Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще ви представя плагина Simple Ajax Chat. Както се досещате от заглавието, това представлява много проста чат система, която ви позволява да обменяте съобщения с посетителите на вашия сайт. Останете с мен до края на този видеоурок, за да научите повече за този плагин и съответно как да го настроите и да го използвате. И не забравяйте да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. Благодаря ви изключително много за подкрепата. Simple Ajax Chat. Това е неговата официална страница в WordPress, както виждате. И сега ще разгледаме набързо описанието му. По-скоро ще се фокусираме върху ето тази част, Privacy, защото, както знаете, във времената, в които регламенти като GDPR, които защитават личните данни, са изключително важни, ние трябва първо да мислим за Privacy, за защита именно на тези лични данни. И този плагин, както виждате, събира съвсем доброволни и примерни данни от потребителите, като примерно име, чат съобщение, опционално поле за URL. Дава възможност на администратора да събира или да не събира IP информация. Ще ви покажа малко по-късно в настройките на плагина как се прави това нещо и съответно какви са ползите от това да не събирате IP информация. И също така, като цяло, плагина не събира и не съхранява никакви потребителски данни. Това е много важно. Плагинът има няколко бисквитки, които са необходими за чат функционалността, но не се свързват към никакви third party локации и съответно има минимално влияние върху privacy-то на вашите посетители. Така че това е изключително важно. Другото, което е хубаво, както виждате отдолу в секцията Translation, Simple Ajax Chat поддържа превод, което означава, че съвсем спокойно можете да го преведете с технологии за превод на WordPress плагини. Съветвам ви да разгледате видеоурока по тази тема, който ще оставя линк към него в описанието на текущия видеоурок. И така, ще ви оставя съвсем спокойно после да разгледате тази официална страница, да се запознаете с всичко налично на нея сами. Сега ще затворим този етап и ще се върнем в нашия примерен WordPress сайт, който е инсталиран локално на XAMPP сервер с къстъм домейн, напомням за този видеоурок. Линк към него също ще има в описанието на текущия видеоурок. И така, в момента се намирам в настройките на Simple Ajax Chat. Това означава, че аз вече съм открил плагина посредством системата за намиране на плагини на WordPress. Инсталирал съм го и, разбира се, съм го активирал. И така, след като това е на лице, в Settings получавате ново подменю, което се казва Simple Ajax Chat. И след като сте го получили, съвсем логично е да го посетите и да видите какво има на него. Всичките настройки са под формата на тези акордеон менюта. Най-важните неща, които трябва да огледате, започват с Plugin Settings и там трябва да отделите най-много внимание. Тук може да промените името на Welcome Message, съответно по подразбиране е Simple Ajax Chat. Може да вкарате съобщение по подразбиране, което е Welcome to the Chat Forum. Можете да промените този текст, разбира се. Може да изисквате посетителите на вашия сайт да бъдат логнати, за да използват чат кутията. По подразбиране това е изключено, защото най-вероятно ще искате да позволите на хора, които нямат регистрация на вашия сайт, да могат да ви изпратят съобщение, което е много важно като цяло. Имате възможност да дисплейвате чат съобщенията в read-only. По този начин посетителите могат да виждат чатовете, но не могат да добавят техни. Подразбирам, това е изключено. Можете да форсирате потребителското име на този, който ви отправя съобщение, да съвпада с неговото logged-in username. Подразбирам, също е изключено. И на практика, след което можете да позволите на посетителя да предостави URL за тяхното чат съобщение. Това е включено по подразбиране. По подразбиране също така е включено да имате Large Input Field за по-големи чат съобщения, което е по-user friendly. Имате по подразбиране включени звукови нотификации, когато има ново съобщение, когато изпращате ново съобщение. Чат ордера по подразбиране е изключена тази отметка, но ако я включите, ще подреждате чатовете в Ascending Order, т.е. новите съобщения ще се появяват в края на списъка. По подразбиране, това нещо в момента работи като новите съобщения са най-отгоре, а не в края. Разбира се, за това ще имате нужда от jQuery, както е написано тук. Отметката, която не беше включена по подразбиране, аз съм
включил именно тази Disable IP Collection. С нея спирате събирането на IP адреси от вашите посетители, което е много важно за изискванията на GDPR. В този начин правите плагина с една идея, още по-GDPR friendly. Тук имате настройки колко максимални чат съобщения може да събирате, колко максимални символа могат да бъдат изпратени и колко максимално дълги могат да бъдат потребителските имена. Това са настройките в подразбиране, които виждате. След което имате времена и цветове, имате апдейт интервал на колко милисекунди се обновяват чат съобщенията, какво е продължителността на фейт ефекта, съответно им избирате цветове за фейт ефекта от from частта и fade to частта. Това всичкото са стойности по подразбиране. Имате възможност да добавяте къстъм стилове. Посредством тези къстъм стилове, тук, които виждате, можете да ги променяте чрез CSS в тази кутия или на друго място за редакция на CSS. Имате targeted loading. По подразбиране това поле е празно, но както виждате тук ви казва, че ако го оставите празно, JavaScript-а, който е необходим за Simple Ajax Chat, ще бъде включен на всяка една страница на вашия сайт. По принцип, от гледна точка на SEO, не е добра идея да поддържате JavaScript файлове, които не са необходими за всяка една страница. По този начин плагинът ви позволява да си създадете една страница, в която ще използвате чат формата и само за нея да зареждате JavaScript файловете. В случая аз съм направил такава страница и съм поставил нейния URL тук. Съответно можете да поставите multiple URL-и, като ги разделите с запетайка. Ако оставите кутията празна, както беше по подразбиране, това нещо ще бъде изключено и JavaScript за Simple Ajax Chat ще бъде включен на абсолютно всички страници на вашия WordPress сайт. След което имате Custom Content, по подразбиране всичко това е празно, но аз съм въвел една стоеност за Before Chat Box, като тя казва това е примерен чат. Останалите полета може да ги промените, виждате имате възможност да въведете текст за след чат кутията, преди чат формуляра изцяло и след чат формуляра изцяло. Не забравяйте, кликнете на Save Settings, след като сте приключили с това акордеон меню за първите настройки. Band Phrases. Имате възможност да добавите фрази, които няма да резултатират в изпращане на съобщения. Тук имате някакви примерни стойности, които са вкарани по подразбиране. Може да добавите ваши фрази, като ги разделете с запетайка и отново не дейте, забравяйте, кликнете на Save Settings, след като сте направили промени в тази текст ерия. Тук имате възможност да управлявате чат съобщенията. Това съобщение е по подразбиране включено. Веднага след като активирате и инсталирате плагина, може да го изтриете или да го редактирате. Всички останали съобщения, които идват, могат да имат същите настройки. След малко ще се върнем тук, за да демонстрирам това. И имате опция да изтриете абсолютно всички чатове. Можете да експортирате чатове в CSV формат. А от тук можете да върнете плагина в неговите дефолтни настройки. От Shortcode and Template Tag взимате шорткода, който може да добавите на абсолютно всякъде във вашия WordPress сайт и да започнете да използвате плагина, или альтернативно PHP кода, който да добавите към някакъв темплейт на вашата тема. В случая аз съм избрал шорткода и съм го добавил в новата страница, която създадох. И нека да се върнем на нея. Новата страница се казва примерна чат страница и в нея виждате нашата примерна чат кутия, която по подразбиране не изглежда особено красиво, но както вече споменах, имате възможност да променяте стилове и съответно да я направите да изглежда много добра. И сега, както виждате, независимо че съм логнат, тъй като настройката не беше отметната, не се взима името на админ потребителя, с който съм логнат, ами ми се дава възможност да въведа свое ново потребителско име, което по подразбиране е с някаква рандом стойност, в случая guest48. Мога да предоставя някакъв URL, а тук в message кутията мога да въведа моето съобщение. И съответно виждате, че мога да оголемявам тази кутия. За съжаление съм лимитиран от настройки на текущата тема и мога да разпълвам кутията само надолу. На други теми това ще изглежда по друг начин. Сега, това, което искам да демонстрирам е следното. Ще отворя в Private Window същия сайт и същата страница, за да видите, че
дори без да сте логнати, чат с формуляра спрямо текущите настройки е активен и съответно ще демонстрирам, че можем да изпращаме съобщения един на друг и да ги виждаме тези съобщения. И както виждате, тук съм получил ново рандом потребителско име и сега ще изпратя едно съобщение, което ще бъде тест 1. Кликвам на Submit, изчаквам малко, получих звуков сигнал, два звукови сигнала, защото съобщението вече е дошло и на другата чат форма, в която съм логнат като администратор. Както виждате, плагина има възможност да изпраща нотификации към браузъра, можете да ги приемете или да ги игнорирате перманентно и най-новото съобщение дойде отгоре. Сега ще минимизирам този Private Window и в Window-а, в който съм логнат с администратор, както виждате, получих съобщението. Сега ще отговоря на това съобщение с тест 2, кликвам Submit, отново два звукови сигнала и тук също получих възможност, ако искам да включа нотификации или да ги изключа. И ето връщам Private Window-а, както виждате, новото съобщение също дойде отгоре като отговор. Задържайки мишката отгоре, както виждате, получавате информация кога е публикувано съобщението и от кого. И на практика това е начинът, по който работи Simple Ajax Chat. Сега ще затворя този Private Window и ще се върнем в настройките на Simple Ajax Chat, за да видим тази част с получените съобщения, как можем да ги управляваме. И сега, Manage Chat Messages, както виждате, освен подразбирането, съобщението по подразбиране, което беше добавено веднага след инсталиране и активиране на плагина, получихме от кого, от кои други потребители, какви съобщения имаме. Можем да ги редактираме, ако желаем. Можем и да ги изтрием директно. Ето сега ще изтрия това съобщение. Съответно, като приключи, изтриваме другото. И на практика сме останали само с съобщението по подразбиране. Дали е така, можем да проверим много бързо, като се върнем на примерната част страница и виждаме, че в формата имаме само едно единствено съобщение. Другите две, които преди малко въведохме, вече не са налични. На практика това е всичко за този видеоурок, приятели. Ако имате каквито идеи въпрос, не се колебайте да ги отправите по един от начините представени страница за контакт на OptiBG или оставите коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви изключително много за подкрепата, приятели, и до нови срещи!